да плуваме. Помощ! Да! Как падаш? Колко е високо? Панелът падна от 28 метра от моста. Хубаво се хвана. Я сега се забавя. Откъде ще слезем? Сега откъде слезнем? Аз ще мина от тоня. Наистина ли? Бати! Имаме където са картон, брат. Много лесно. Ара, майка! Картона, щупи ли са? Малко. Аз не съм пенерат, ма къде се... Що се качи? Да си дай вие някой. И сега къде се... Ай, давай, че се. Аз така. Иляне, ще паднеш! Чакай, Иляне! Чакай се така. От другата е така е смисъл. Не може, брат, но много трудно. Майко! Змия! Господи! Чакай, чуе, взимай ти камъни, бе! Аз казах ли ви? Иляне, ти си взел на голямата змия. Ама взимай ти някакви камъни, бе! Мотиве! Чакай, ме малко ма фана страх, чакай. Взела! Не дей пари от ден, ще дойдеш на умби. Оле, да! Ще слеем тук. От там има един път. Е, така и ще слеем. Моля ва! Страх. Успокой се, нервите. Страх. Умир. Успокой се, нервите. Чакай, аз ще мина, бе, чакай. Ало, замълчете, бе! Така. Да, много голяма змия. Колко е голяма? Страх. Отей, тук. И аз се разрива! Чушти ли ма? Страх, ма. Помо! Обаче стана някой. Страх, ма. Побери съм чичи някой. Ма чакай сега да мислим къде ще слим. Така. Панелът. Така, панелът. Така. Маш моем ли? Да. Готови. Някой ще гледа на там. Аз ще ме ли гледам. Ай, готови ли сте? Да. Аз съм първи. Дърта иде звярата. Тихо, бе. Ма знаеш колко голяма беше тая, бе? Абе, по-голяма от моста до ширината, бе. Моста е 10 метра, па тази змия поне е 25, бе. Много дебила, по-дебила от тая тухла. Не беше чак толкова. Много дебила беше, аз пас го видях. Защото мене... Аре, готови ли сте, бе? Бати змията, брат. Кой ще мине пръв? Няма аз. Аре, лай, читър напред. Аре, лай. Вой. Казах ли ви, че тук? Аз какво ви казах? Ма каква е тази голяма змия, бе? И чакай, аз настръкне, майка му дай ба. Ай, готови. Тя се стресна. Аре, идвай, бе. Аре, пенастрел е, кой те страх? Не, бе, Панайот, викам. Панайот, иди там, чака. Нещо виждам до... Бягай. Идва ли? Трибай, ари, бе. Айде, чуе. Айде, чуе. Внимавайте, момчета. Бъй. Внимавайте. Само направо, бе. Айде. Ой, нищо няма там. Да, Там няма нищо, е. там няма нищо. Ай, оце мине първи. Аха, Аре, бе. чакай. Ай, що там много голяма.
Аз съм втори. Аз съм втори, брат. Аз съм и Да, няма. Аз бях втори, бе! Аз съм втори. От тук, чакайте малко. От тук няма ли някаква пътечка да минемете? Не, ти ще направиш така. Ари, те педрасита. Аз имам камера. Някой ще ма снима ли? Който е първи? Няма да се снимаш, Ари! Снимайте, мале. Няма да бе. дойде, тя тир нататък. Ще ма снимаш ли? Чакай, дай този камък. Ари, мен ме трапи! Аз ти съм го видял. Ари, знаеш каква голяма беше? Вижте ли? Авата, мълчете, бе! Мълчете, мълчете. Снимай нещо. Снимам, бе. Снимаш, а? Педрас да бъде взелен. Иляне, няма нещо, брат. Спокойно. Снимам, бе. Аре, бе, готов ли си, бе? И като има. Вярвам тук. Хайде, бе. Къде се качихме и ние на хуя? На хуя се качих. Ма кой е виновен? Кой? Панайот. Айде се качим на моста. Ама аз само... Да са. Аз само предпочнах, а не аз само изблъжнах. Ами кой каза, айде да се качим? Илян. Да, и после ви. Чакай ти мълчете. Мълчете, защото тук може да има някаква. Тук няма начин да няма. Ама оттам видяхте ли само? Майко, брат, е много по-голяма от вчерашната. Добре, айде, бе! Чакай, Къде, бе? Няма ти, бе! Ари, по-бързо, е! Може да дойде сега тук. Някаква майка ти дай ба. Иляне, повече няма го забирам. Добре, айде, бе, айде, бе. Айде, бе. Така ти иляне, повече не ми се. Няма да забирам. Абе. Не си виждам обувките. Сега? Какво правиш, бе? Какво правите, бе? Дай ми чехлата, бе! Дай ми чехлата! Дай ми чехлата. Ама кой? Кой? Няма да забираме, чули? Мене не искам да ме забирате. Хайде, тук има пътечка. Снимай му. Само снимай, че педрасата бягаме ви. Чакайте, бе. Чакайте, първи да отиде някой да гледа. Дайте. Ето и гледай. Соти на колелото. Педарази, как ме стресва. Да, много голяма треза. Скачайте! Айде! Бягайте! Бягай! На бегом! Чакай. Ето ga. Ей там е. Чакайте. Има чехлото. Аз какво ви казвам? Чакай, хубаво, че аз не видях. И напред се дам да Може да е питон. Може и пепелянка да е. Пепелянка.